спомените, прекия път към подсъзнанието. Знаеме, имаме съзнание, осъзнат живот, имаме и подсъзнание, където се знае всичко и ние много често, когато сме в алфа частота на мозъка, се допитваме до нашето подсъзнание, обаче в съзнателния ни живот, когато се отворят очите, когато работиме с мозъка, всъщност ние нямаме достъп до тази информация. На база спомени ние реагираме в ежедневието. Тоест всичко, което сме учили в училище, всичко, което са ни преподавали, ние сме го научили, то е само защото сме натрупали спомени. Естествено, в емоцията. Има натрупвания на синапси, които ги запомняме като негативни спомени и такива, които са хубави спомени, които всъщност, ако разбереме как едните помагат на другите, което ще ви дам сега като методика, може да чистим. Тоест, негативните спомени, които имаме, реално ни показват с какво да работим. Защото и те са по-такива ярки в нас и ние много често ги запомняме като болка, даже се появяват. Защото тази програма се появява, за да може да разбереме с какво имаме да работим. И вече хубавите ни спомени, пък ни е помощникът, който ни показва как да го направим това нещо. Тоест, как означава, какви са методите, какви са начините да може да се справим с негативните. Така че много е важно да разберем тези две неща върват заедно. Едното без другото не може и така хубавите спомени. Давам една пример. Примерно много ни харесва, когато сме на морето. Там имаме баланс на петте сетива, на петте елемента в нашето тяло. Това са въздух, знаете, бриза, приятния, водата, приятна, топла. Слънце, огън, топло, супер, земята, земните елементи в пясъка, етера, който е навсякъде. И ние защо го харесваме? Голяма част от хората го харесват, защото това е супер. Той е хубав спомен. Този спомен ни дава информация как да работим с нашите, да кажем, негативни спомени. Ако имаме, да кажем, не разбираме към родителите си, по някакъв начин не ги харесваме в постъпките. Влизаме в една методика, която съм ви казал, че това, което не харесваме в тях, нали, ми го притежаваме и така нататък. Но днес си говорим за спомените. Всеки от вас, който работи по тази методика за нехаресването и съм го питал, постига супер резултати. Ако имаме неприятно усещане към родителите ни, негативни спомени към тях, а спомена от морето ни дава баланса на петте елемента, това означава, че взимайки методиката от тези спомени, които са хубави, ние може да работиме така, че да изчистиме тези негативни спомени, които имаме. Методиката ни е дадена, ние я имаме. Тоест, никога няма да имаме в главата си, в запомнящото устройство, метод, с който да не може да се справиме. Той е в нас. Въпросът е, че ние не го разбираме. Нека да се обърнем към хубавите спомени, за да може да оправим негативните, не толкова хубавите спомени. Това е начина. Баланса на мъжката, на женската енергия, да кажем, на енергията на родител и дете, много често ще оправи и ще изгаси тези спомени, които са натрупали, защото давах примера с родителите и детето. Защо? Защото ние, реално погледнато, сме излезли от роля. Това е много интересно. Как излизаме от роля? Ми порастваме като деца и вече не се държим като деца с нашите родители. Започваме да знаем много. Гордостта ни се покачва. Инстинктите, нали, също. Мислим, че сме хванали Господ за шлифера. Дига ни се енергията, особено към 20 годишна възраст. Това се случва изключително, защото тогава човек има най-много енергия. След това започва малко по малко да намалява, но това не се усеща чак толкова много. На 20 години е бума. Затова гордостта там е изключително силна. Ако разбереме, нали, как да работим и да балансираме това, да не ставаме партньори или родители на нашите родители, които са най-близките ни хора, това означава, че може да постигнем изключително много в
гасенето на всички негативни спомени. А те може да са свързани не само с нашите родители. Виждам, че имам много въпроси, умишлено не ги прочетох, за да мога да си завърша това, което исках да кажа, което е изключително важно, за да ви го дам като методика и започвам с вашите въпроси. Как да си спомним по-ясно сънищата си? Благодаря. Има методика за това, когато се програмираме вечерно време, преди да си легнем. Той пак е програма. Вижте, всичко в нас е програма. Преди да си легнем, 21 пъти си повтарям изречението, когато се събуда сутринта, аз ще си спомням сънищата. Когато си го повторим 21 пъти, това влиза като програма при нас, започва да работи. Ние сме вече в несъзнателния свят, близко при божествените творчески енергии, оставяме тялото. Тогава, задавайки обаче в съзнание тази програма, тя започва да работи и започва да се изпълнява. На сутринта наистина, направете го този експеримент, на сутринта наистина си спомняте много повече сънищата. Ани, благодаря ти за този въпрос. Не ми беше в план да говоря за сънищата и за спомените, но това е една много интересна и готина методика. Благодаря ти. След това събуждаме си и си записваме спомените в съня. Записваме ги. Има друга методика как да ги тълкуваме. Всеки човек може да се тълкува сам сънищата. Не дейте да искате да бъдат тълкувани от други хора или да четете. Това е, изгражда се един речник. Речника означава какво са думите, които сте написали в съня ви. Не забравяйте, че в съня ви всичко това сте вие. Няма други хора. Всичко. В нашия живот, което виждаме, връзката ни с другите хора, това сме ние. В съня още повече. Там сме изключително ние, защото пък там няма огледала, там е всичко ние и нашето въображение. Докато в света, в който живеем, в реалния, в материята, в материализацията, реално погледнато има други играчи, които са обаче отражения, които са наши отражения са в действията си, с които да работим. Докато в съня директно получаваме информация къде сме, какво се случва с нас, как. Голяма част от сънищата са предупредителни. Една малка част наистина са предсказателни. И хората, които сънуват, всъщност го знаят това нещо. Интуицията ни свързана ни е с спомените ни. Доколко да и се доверим. Всичко е свързано с всичко. Най се радвам на женската енергия, така да я кажа, защото наистина в тази връзка жената прави връзка с всичко. При питането на въпроса ти веднага си знаеш, че всъщност интуицията е свързана с спомените. Въпросът е как? Искам да обясня нещо тук, което е изключително важно, за да разберем. Ние приемаме света с чувства. Те идват от нашите пет сетива. Очи, уши, обоняние, уста, тактилност. Тези чувства всъщност влизат в нашия ум. Ума в менталното тяло. Не в мозъка, мозъка е хардуер. Той спомага като хардуерни процеси да се обработват, но командите идват от менталното пространство. Тези всичките чувства в емоции, които изпитваме света, който се е около нас, започва да се обработва от ума и започва да се натрупва като знания или като спомени. Изгарят синапсите, в зависимост от емоцията, и се натрупват тези синапси като спомени. И ако имаме прекалено много случки, събития, действия, нали, емоционални в нашия живот, особено в женска енергия, когато влизаме изключително силно, тогава имаме много синапси, много плетеница. И когато искаме да стигнем от една точка до друга точка, ние трябва да минем през много пътища. И точно затова женската енергия свързва всичко с всичко. Просто няма как да е, защото колата е свързана с децата, с къщата, с мъжа, с майка му, с моята майка, с всички майки на света, с планетите, с космоса и... Докато мъжката енергия работи по-примитивно. Тя няма много синапси, тя прави шорткът и тък-тък-тък. И точно затова има по-бърза връзка с божествените енергии. Ето тук е разковничек. Мъжете много лесно правят връзка с божествения свят, защото по-лесно.
защото не мислят прекалено много и няма тея много синапси, които да достигнат до божествените енергии, защото когато натрупваме тези наши знания, са натрупвани от, от прекалено много спомени, от прекалено много знания. Точно затова на жената е дадено, на женската енергия е дадено да научава нови неща, да се интересува от нови, нови неща, защото тя може да направи изключително много връзки и синапси, спомени. Жената работи изключително много с спомените. Точно затова, когато се свързва с всяко нещо, тя прави връзка в миналото с много неща. И затова въпросът ти е, дали е свързано, да, свързано е интуицията, защото интуицията означава да сме свързани с тези пет сетива, тези пет наши сетива. Тогава интуицията ни е най-силна, за които обясних. Защото през тези пет сетива интуитивно не изграждаме така представа за физическия свят. И тогава в тези знания, в нашата глава, които натрупваме и като спомени, ние може да реагираме в всякакъв вариант, ние може да решим много проблеми. И точно тук е силата на женската енергия, защото женската енергия, тя всъщност решава проблемите. Мъжката енергия създава проблеми, а женската енергия подкрепя процеси и решава проблемите. Тя се грижи. Защо? Защото знае много неща, защото има поглед от много връзки. Въпросът е, интуитивно, ако женската енергия е усвоила петте сетива на високо ниво, тя много бързо може да направи връзка, интуиция с спомените, за да може да даде правилното решение. Е, това е, бум, изключително важно. Женската енергия не е нападателна. Тя всъщност е тази, която вади информацията и казва, ето ви, хора, това е решението, нали. Жени, които обаче пък не дават решение, които не работят с женската енергия и са в мъжката енергия, те са нападателни и те не искат да взимат решение, да се грижат, да решават, да натрупват знания, това за което всъщност е жената. Тя е, за да може да се погрижи за себе си, за външния вид, което е пак част от играта на многопластовостта на женската енергия в творчеството. Докато разбира, нали, за космоса и за вселените, тя да бъде и красива, нали, за да се погрижи за външния си вид. Ако ние нямаме много синапси, много спомени, тогава много по-лесно ще достигаме до божествени енергии. Тоест, жената, ако няма прекалено много синапси и връзки, се превърне в мъж или влезне в мъжката енергия, тогава много лесно прави връзка с божествените енергии. Защото това, което обясних, когато ние натрупаме знания, си представете, че имаме много файлове. Следващото е да обединиме тези всички файлове в един файл. Това е, представете си го като един голям спомен. Е, тоя голям спомен се нарича его. Нали, бум, тоя файл, в който всъщност ние казваме, продължаваме нагоре или не продължаваме нагоре. Ние, примерно, сме стигнали до дадено ниво, в което сме разбрали, че повече от нас, като човеци, не може. 15 езика научаваме, 350 някакви модела на общуване, 420 занаята и си оставаме на физическо ниво, не може да се свържаме с божествените енергии. Защо? Защото прекалено много се привързваме към материята. Защото егото ни казва от всички тези спомени и знания, които сме натрупали, егото ни казва, човече, трябва да направиш още 1500, явно има нещо, което не си научил на този свят, дай да го търсим и него. Защо? Защото нещо не е наред и да мога да намериме те, къде всички наричат божествени енергии, на нас не ни се случва. Няма как да ги търсим в материята. Това е хубаво да се знае, че ние може да имаме една професия, да знаем един език, да имаме един спомен и това да е спомен за връзка с божествените енергии. Приключва играта. Ние намираме божествената енергия и всъщност изпълняваме мисията си. Това е
нещо, което е много драстично, разбира се, но си представете как може да махнем паразитните спомени, които ние имаме в нас. Нали, интуицията, както дамите се интересуват от нея, е свързана с, пак казвам, това как се отнасяме към света, какво чувство изпитваме, какво чувство всъщност улавяме и обработваме под света, който ни заобикали. За да може всъщност егото ни да каже, всъщност има творчески енергии. Когато егото ни каже, че ние имаме творчески, божествени потенциални енергии, това означава, че ние сутрин се събуждаме и казваме благодаря на тази божествена игра, че аз съм в нея, че съм жив, което означава, че първото нещо, което трябва да направим, е да се свържем с божествения потенциал, с божествените енергии. Второто нещо е да се свържем с тялото. Така казваме на вселенския компютър, който изчислява нашия ден, нали, всека нощ, докато нас не няма, нали, на физическото тяло му вкарва програми. На други ден, ние на сутринта, вече имаме нов ден с нова възможност. Душата ни е събрала достатъчно количество енергия, за да може да ни позиционира в този ден. Един вид платили сме си този ден и ние искаме да играем. Обаче, истината е, че в този ден, в който работим и играем, ние е хубаво да сме заедно с душата. Тоест, паразитни спомени няма да се натрупват, ако ние сме в синхрон с душата. А ако душата ни няма в тялото, тогава се натрупват паразитни спомени. И сега, всеки един от вас, който иска да махне паразитните спомени, ще ви дам едно супер яко готино медитативно упражнение. Тоест, то не е медитативно, то е вибрационно. Повтаря се 14 пъти. Аз ще ви дам време за тези от вас, които искат в момента да го направят. Повторете го набързичко и влезнете в играта. Изречението, което трябва да си повтаряте, е: освобождавам се от спомени, които му увреждат. На чист български език. Махаме всички спомени, които са паразитни, които ни увреждат. Тези от вас, които искат, просто си затворете очите. Вдишайте и издишайте няколко пъти, за да мога да влезнете в енергийното тяло, да минете през праничното тяло и да влезнете в енергийното тяло Мамо Майя Коша. И там, като сте вече вътре, просто си повтаряйте 14 пъти: освобождавам се от спомени, които му увреждат. Бързичко: освобождавам се от спомени, които му увреждат. Освобождавам се от спомени, които му увреждат. Чудесно. Ето това беше вие да махнете паразитните спомени. Тук не говорим за това да махнете спомени, които са подходящи за вас, които ви дигат като човек, като душа, като еволюционно развитие. А вие махате в момента с това изречение всички паразитни спомени, които си представете тази плетеница, и вие вече се чувствате по-добре. Някои от вас, които са по-сензитивни, наистина могат да имат изображение. Тези, които няма, просто с търпение с времето. Защо 14 пъти го правим? Защото днес подходящата вибрация е 14 пъти да се повтори това изречение. Утре, ако беше лайфа, това е замерено в енергия, затова е енергия на практиката. Ако утре го правихме, най-вероятно изречението щеше да бъде друго и повторението щеше да са други. Но като цяло това изречение работи генерално, т.е. вибрацията работи генерално. Тези, които ще гледат на запис, могат да го правят, но те вече могат да включат тук интуитивно колко пъти да си го повторят. Така махат те абсолютно паразитните спомени, които ви пречат, за да може вие да влезнете към душата. Защото егото допуска тялото да влезне към душата, т.е. да разбере, че има душа. Оттам нататък вече е връзка към духа. Оттам имаме тези енергии, от тази енергия. Когато жената влезе в женската си енергия, мъжът влезе в мъжката си енергия. Какво би казал на човек, който живее в спомените си и не се чувства добре сега в тази реалност? Благодаря.
И аз ти благодаря за въпроса. Много е важно да спомните какви са, пак казвам, ако той живее в хубавите спомени, е илюзорно, ако живее само в негативните, пак е илюзорно. Хубаво е да знае, че от едните спомени може да отработва другите. С помощта на хубавите спомени се възпитаваме как да отработиме негативните спомени в материята. Ако човек е прекалено много зависим от други хора, много често се появяват такива спомени за хора, без които не можем, примерно. Много често при влюбванията има такива раздели, които спомена остава силен, защото има една такава привързаност. Същото това нещо го има, когато човек е загубил близък човек, който са били изключително дълго време, били са в супер хармонична връзка. По някакъв начин вселенският компютър и пътя на душата се прекратява внезапно, но той е по план, по договор, всъщност е внезапно за човека. И тогава също го има това нещо като зависимост. Тук е хубаво да разберем да не се привързваме. Знам, че така много лесно звучи, нали, как да не се привързваме, обаче искам да ви кажа, че ако се привързваме, тогава не може да намерим пъти към божествените енергии. Тогава няма гоня път към душата, защото ние се привързваме към материята. Тогава слизаме надолу към чувствата, как към желанията, към инстинктите и към усещанията да се наслаждаваме на живота, на материята. Истината е, че трябва да направим някакъв баланс. Трябва да разбирам и едното и другото. Трябва двете да са заедно. Което от своя страна означава, че ние трябва да пуснем тези хора, тези наши любими хора. Защото ще ви кажа нещо изключително важно. Ако ние сме ги прихванали и то имаме болезнен спомен от тях, това означава, че имаме търкане с енергиите на планетата Земя и най-вече търкане с енергията на човека, с когото сме се закачили. Това означава, че ние го дърпаме, той иска да си отиде на енергийно ниво. Ние го дърпаме, той иска да си отиде. И Вселената, планетата, отразява това нещо в нас като болка. Ако ние го държиме определено на енергиен принцип, е възможно да му пречиме. На този човек да се развива, примерно в материята, или ако не е на планетата Земя вече, да душата да отиде към божествените енергии по някакъв начин. Затова е изключително важно да разбираме принципа и да благодариме, да се върнем назад в миналото и да благодариме на всичко това, което сме преживели с тези хора. Наистина да от сърце към сърце да им изпратиме безусловна любов и да им благодарим. След това е хубаво, прошката решава изключително много нещата. Да искаме прошка от това, че го държиме, този човек, тази енергия, държиме душата. В същото време да искаме прошка от тялото си, че ние не разбираме, че всъщност така с болка натоварваме и нас и усложняваме кармата си, забележете. Ако ние не пуснем човека, ние това нещо ще го платим на кармично ниво. И понеже вече играта не се играе с плащания друг живот, понеже вибрацията на планетата е такава и сектора, през който минаваме, вече е по-различен, това означава, че ние трябва да си платим сметката веднага. И тук се появяват болката, блокажите. Голяма част от душите, които искат да напуснат планетата, са точно защото не искат да или нямат възможност да плащат това, което са направили, казват, напуска. Не е хубаво да живееш в спомена си, това бих казал с едно изречение, защото спомена е нещо в миналото. Хубаво е да живеем тук и сега. Тук и сега е принцип, в който ние проектираме и миналото, и бъдещето. Хубаво е да го разберем наистина това. В тук и сега няма спомени.
в тук и сега има връзка с безусловната любов, с творческите енергии. Да намерим шортката, който да не прави връзка на всичко с всичко, а директно да намери пътя към подсъзнанието ни. Оттам много лесно мога да се свържем с божествените енергии. Там подсъзнанието ни знае всичко, абсолютно всичко. Там имаме връзка с душата, но това е изключително трудно, когато сме привързани към материята, когато сме привързани към децата си, когато сме привързани към хората, любимите около нас. Ако наистина са любими, изпитваме любов към тях, е хубаво да има свобода. Трябва да им дадем пълната свобода, на която, която имат, която им е дадена. Така, по същия начин, те ще се отвърнат към нас. Така, благодаря ви. Здрасти, Галя. Не знам кога сте ги написали въпросите, ама чак сега стигам. Благодаря ти, че гледаш. Има ли причина, след като години наред си сънувал много и често предупредителни сънища, да спреш да сънуваш или по-скоро да не ги помниш, и то за дълъг период? Може, не мога да ограничим програмата, творческата енергия. Няма как да има някаква схема, по която да се случват всичките неща, защото всеки човек е индивидуалност. Възможно е да си на пауза, възможно е да си пренебрегнала дадено нещо и сега по-трудно да си го върнеш. Възможно е да си махнала тоя синапс. Защо ти е да си спомняш сънища, да само помислим? Ако ти живееш тук и сега и изпиташ и си на пътя си, какъв е принципът за да сънуваш? Ми, ти си на пътя си. Ти си изпълняваш мисията в живота, свързваш с творческите енергии, помагаш на хората, изпълняваш си мисията и тогава наистина не е необходимо да сънуваш. Т.е. няма и защо да сънуваш. Сънищата се появяват, за да те предупредят за нещо. Ти, когато нямаш предупреждение за такива неща, значи си на пътя си. Какво означава да спреш да сънуваш? Възможно е да е да получаваш програма. Да получаваш програми, които да са по-силни от това да сънуваш, и последствие пак да продължи да сънуваш. Възможно е да е прекалено много мисловната ти дейност и да не можеш да успокоиш ума, да продължава да изчислява, докато спиш, и така да не можеш да влезнеш в съня. Затова решението е, примерно, по-малко мисловна дейност. Няма смисъл от прекалено много мисли. Знаете, че те... Знам, че при дамите това нещо, при женската енергия е изключително силно. Всичко с всичко, нали? И тогава се отделя изключително много енергия. За да спестиш енергия, не е необходимо да правиш толкова много връзка с всичките неща. Принципът на женската енергия е да създава връзки, да успокоява нещата, да дава принципи на мъжете, най-малкото да ги успокоява, а не да воюват. А аз съм сигурен, че ако всички жени на планетата Земя, не на планета, даже съм сигурен, че ако 100 жени изведнъж едновременно в този миг решат да успокоят мъжете в техната агресия, желанието да притежава, да са в гордостта. Пробвай с този спомен, който казах. Програмираш се 21 пъти, да си още тази вечер го направи. 21 пъти си се програмираш преди да си легнеш, преди да заспиш. Изречението, лягам си, свободен текст, обаче да бъде едно и също изречение. Ще спя и на сутринта, когато се събудя, ще си спомням сънищата. След това, като се събудиш, веднага ги запиши. Много ще ми е интересно, после сподели. Благодаря ви. Егото добро ли е за нас? Хри си пише. Какви са позитивите му? Да, ако те спасява в някаква ситуация, то е, все едно си представи всички знания, обединени на куп, и ти бум, избухваш в това знание. Обаче, ако отделиш прекалено много в материята, това означава, че ще научиш всички езици на планетата Земя, ще научиш всичките занаяти на планетата Земя, обаче няма да разбереш едно нещо, как да се свържеш с божествения източник. И ти си повтаряш един вид непрекъснато планетата Земя. Егото е хубаво да разбере, да ни допусне до
Божествения свят, до връзка с душата. Това е, ако ме питаш мене, някои хора казват укроти егото, други дай му повече, нали, мъжката енергия, той ще спаси и жените. Мнението ми е, че е баланс. В един случай ни помага, в другия случай ни пречи. Ако ти го контролираш и разбереш принципа му, че то е отговорно за да разбере дали има връзка с божествените източници, дали признава всъщност това, че над нас има една система, която ментална, която всъщност проектира нашата физическа. Това е. Ани пише, когато нещо ти е познато, а мозъкът ти казва, че това реалното не се е случило. Какво е мнението си за дежавю? Да, е тези програми, аз съм ви казвал и друг път, има 4 нива на раждане, 4 нива на смърт, на бързичко, нали, в утробата детето, докато се роди. Последният етап е детето, като се роди на раждане. В втория и в третия има програмиране. Едното е програма от душата, която влезне в утробата в тялото. Се появява с куп програми, които е еволюционни на душата. И ето тук, когато ти отговарям на въпроса, нещо си ти се е случвало, изведнъж се появява, че пак ти се е случило. Това е една програма, която може да си го правила назад във времето многократно, да си го постигала точно това същото действие, обаче да не си могла да се справиш с него. И то ти се случва непрекъснато и непрекъснато, обаче в друга реалност, в друга физическа реалност. Окръжение, затова мозъка не мога да я разбере. Обаче на същото ниво на записана програма, душата я има в себе си. И тя разбира, че това нещо се случва. И ти се дава като програма, за да може да се справиш. Ако имаш пак несправяне, това означава, че пак ще трябва да се оправиш с тази ситуация, да реагираш по начин, който е в хармония, заближат с цялото, не само с тебе. Защото ако ти реагираш в егото си, как тогава пишеше, Негаля Криси, да. Тогава няма да разбереш кое е правилно за теб. Реакцията. Но това е така, да. Дежавюто е програма на душата, която ние не разбирам. Пише, не разбирам кои души напускат планетата. Мислих, че всички напускат планетата. Ами, ако си хваната в капана на спомените, няма как да напуснеш. Ако това, което обясних, ако егото ти е в смисъл, в който казва, че тялото ти е първо и като станеш сутрин благодариш за това, че си постигнала физически резултати, това означава, че омаловажаваш божествената воля, омаловажаваш всички тела, които не се виждат, които не са материални и оттам идва проблема с капан на спомените. Тогава ти не играеш заедно с душата, тогава душата ти отчасти напуска тялото, остава най-верните в тебе и тялото ти е изключително податливо на егрегорите, най-големия, познаваме го, на парите. Има и много други егрегори. Колкото по-бързо разберем, че ние сме дуални същества, т.е. тази двоичност в нас е закодирана като Homo sapiens, толкова по-добре ще разбираме всички процеси, което означава, че винаги има двойствен признак. Никога не е само едно. Няма как да е само материя. Няма как да е само душа или само невидим свят. Двете са заедно. Това е първото разбиране и осъзнаване за това, кои сме ние, къде се намираме на планетата Земя. Когато го осъзнаваме това нещо, вече имаме шанс да напуснем планетата Земя. И това нещо се случва, когато събереме достатъчно количество енергия, за да може накрая в ситуацията, която се появява като смърт, да има
наричат го на изток кундалини енергията. Кундалини енергията минава и изстрелва душата, за да може да намери божествените принципи и да се върне, както се казва, дома. Другия вариант, сме в плен на спомените, на записите, на това, че материята е по-важна от божественото. Надявам се, ти отговори. Благодаря ти за въпроса. Да напишем, мислех, че грижата за тялото е важна. Абсолютно. Говорил съм не един път за това колко е важно тялото, просто в момента темата ни е за спомените. Изключително важно е, пак казвам, да разберем, че двете неща са заедно. Женската енергия се грижи. Това е принцип като програма. Да се грижи за тялото си. Мъжете малко по-малко го имаме като програма, но женската енергия е изключително в грижата за себе си. Тя е в грижа за другите хора по същия начин. И точно за това ти в момента пишеш това нещо, защото го знаеш и го имаш като програма. Всички женска енергия го има. Мъжете също, защото в нас също има женска енергия. Понеже сме в тази дуалност на тази планета. Обаче в нас е по-малко женската енергия. Мъже, които имат прекалено много женска енергия, започват да се грижат прекалено за тялото си, как изглеждат, въпреки че, нали, са твърди отвънка, всъщност те са изключително меки отвътре. Жената, ако го знае това нещо, наистина може да помогне много на такъв тип мъже. Защото мъжът по принцип е твърд отвънка, мек отвътре. Жената обратното. Тя е мека отвън, но е твърда отвътре. Твърдата психична енергия на жената е точно в това, за да може да направи връзка, силата, да направи връзка на всичко с всичко, за да даде предложение как света да бъде мирен, как да подхрани, да захрани мира на планетата. Ако, пак казвам, 100 жени се съберат изведнъж по мисъл за това как да е мирен света, имат сила да направят Земята чудесно райско място, където няма агресия, злоба, гняв. Изведнъж на мъжете просто ще им дойде прекалено много too much love. Нали? Благодаря ти за въпроса. Надявам се, ти обясних. Много съм говорил за тялото назад във видеа. Изключително важно. Дал съм много начини, с които тялото ни да се изчисти, защото за да имаме достъп по-лесен до божествените енергии, първо ние трябва да изчистиме тялото. Ще кажа 2-3 само, за да може да ти отговоря на тебе. Първият стомах, в устата, жебуриме с шарлан 2 минути. Първото изчистване. След това Шанти Пракшалан, има една практика индийска хилядолетна, която изчиства бактерии от червата, пиене, имам статия за това нещо на Солена вода. В третия вариант, това са най-лесните, бързите, които всеки един човек може да си направи. Краката в вода, топла в леген, 5 литра с една чашка такава сол английска или морска става също, защото английската е с повече магнезиев сулфат, за да може да изтегли тежките метали. Защо? Тежките метали изключително много токсират нашия организъм. Тежките метали са обгръщат с такива масни тъкани в нас и тялото ни започва да се издува, да се подува. Човек всъщност не яде нищо, а изяждайки тежки метали в храната, всъщност започва да се раздува по някакъв начин. Много набързо ги казвам нещата. Ще направим, може би, по-нататък и тема за тялото при желание. Сега искам да ви дам още едно упражнение за тези от вас, които наистина искат да се трансформират на мига. Защото енергията е много хубава в момента, изключително подходяща е. Тези от вас, които знаят как работят тези практики, аз съм сигурен, че ще я направят. Записано е, че пак казвам, че 11 човека ще си направят трансформацията на мига. Тези, които гледат на запис, не ги знам като бройка колко са, най-вероятно и те ще го направят. Затова, пак отново, на чист български език, затворете си очите, направете концентрираност във вашето дишане, нека да бъде дълбоко. Отново 14 пъти ще повторим това изречение, което ще ви дам след малко.
Но е важно в момента при вдишването и издишването от физическото тяло да влезнете в менталното тяло. През дишането се случва това нещо. Винаги запомнете го. Успокойте тялото, освободете го и го отпуснете. Вдишване и издишване. Усетете как минавате с ума си в менталното тяло, което е енергийно тяло. И оттам повтаряйте на ум: освобождавам се от следи, които ме увреждат. 14 пъти. Освобождавам се от следи, които ме увреждат. Това са тези 14 пъти, които трябваше да си ги повторите. В момента се освободихте от болезнени спомени. Те са болезнени спомени, които споменах, че са без участието на нашата душа. Тоест, това са спомени, които ни придърпват към материята. Отпускането на материята по някакъв начин, за да сме в баланс в духовното и в материално отношение, ни помага да сме много по-адекватни, защото ние няма как да сме адекватни в този свят, ако нямаме спомен. Амнезия, бум! Света е някакъв нов, откъде паднахме от Марс. В същото време, ако имаме прекалено много спомени, тогава не може да се свържим с божествените енергии. Затова да се иска баланс. Махане на паразитните спомени с тези две изречения, може да го гледате и на запис, повтаряйки си, усетете интуитивно по колко пъти, за да може да се освободите от болезнени спомени. Ще завърша с вселенски закони, които са: миналото и бъдещето се раждат тук и сега. Твоят най-добър учител е твоят път. Това, което притежаваш, също те притежава. Ние не сме в Вселената, ние сме част от нея. И Вселената не е изградена от неща, а от възможности. Намерете вашата възможност, за да може да се свържете с божествените енергии. Всеки един може да го направи. Това е като програма недадена. Благодаря ви, че бяхме заедно. Чао и до нови срещи!